Казвам се Георги и съм студент по медицина, четвърти курс. Ежедневно трябва да научавам големи количества информация, което доста често не ми се отдава. Записах курса приели, за да се науча да чета по-бързо и съответно да оптимизирам времето си, както всеки студент. Уроците при нея минаваха неусетно, тъй като упражненията бяха лесни и доста приятни, но в същото време те си бяха същинска гимнастика за ума, тъй като резултатите се появиха почти веднага. От една страна, четенето и възприемането на информация ставаха много по-бързо, от друга се научих на различни техники за по-ефикасно запомняне. Също така Ели ме научи да разграничавам по-лесно важната от маловажната информация. И подобрявайки тези уж малки и несвързани неща, ученето цялостно стана за мен по-лесно и изненадващо по-приятно. Поради тази причина аз бих препоръчал курса и съм искрено благодарен за многото полезни умения, които ми бяха предадени, също както за немалкото отделено време и в никакъв случай не на последно място за мотивацията да не се отказвам и да продължавам напред.